Да заповяда пред вас Даниел Петков Йорданов, магистър растителна защита, магистър по право, трудов опит като експерт в Общинска служба земеделие, работил като експерт в Национална служба за съвети в земеделието, заместник областен управител 2013-2014 на област административен център Добрич, в момента общински съветник в Общински съвет град Добрич, заместник председател на Българската социалистическа партия в град Добрич. Здравейте, приятели! Приех номинацията, защото ми повярвахте. Приех да се изправя пред вас, защото не приемам ситуацията днес. Защото искам утре всички да останем тук. Защото ангажимента, който имаме към хората, е най-голямата ни отговорност. Отговорност на БСП. Познавате ме и знаете, че ще отстоявам всяка наша позиция. Понякога е необходимо да загърбим старото, за да дадем шанс на новото. А успехът зависи от всички нас. Да работим за промяната. Благодаря.